4 години бяхме последователна и категорична опозиция. Единствено. Днес единствено ние имаме цялостна програма и екип за управление на страната. Ние можем да донесем промяна и стабилност с грижа за хората. Коалиция БСП за България. Четири години бяхме последователна и категорична опозиция. Единствено. Днес единствено ние имаме цялостна програма и екип за управление на страната. Ние можем да донесем промяна и стабилност с грижа за хората. Коалиция БСП за България.